Вие сте с борсовата информация. Последните две сесии на борсите в Чикаго и Париж не бяха благоприятни за продавачите на фючерси, тъй като и в двата дни повечето контракти останаха на червено. Единственото изключение е парижката пшеница успяла в четвъртък да отчете малка печалба. Въпреки това, тя значително се отдалечи от рекордната стойност от 300 евро, към която се беше насочила в понеделник и вторник. Явно в момента липсват стимули за по-голямо поскъпване. При соята такъв стимул би могъл да бъде оптимистичният доклад за американския износ, но той остана в страни от вниманието на брокерите, за които развитието на соевото масло беше по-важно. А там тенденцията е отрицателна. Ето и подробностите. В сряда американската пшеница загуби 10 цента и половина, а в четвъртък към загубата се прибавиха още 7 цента и 3 четвърти. Така цената на декемврийския контракт падна до 773,75 за бушел, което при курс на еврото от 1 долар и 15 цента прави 245,94 евро за тон. В Париж първият ден донесе на пшеницата минус 3,25 евро, но след това имаше малка печалба в размер на 50 цента. Така в четвъртък декемврийските доставки затвориха при 290 евро за тон, а за двата дни бяха изтъргувани общо 1 900 000 тона. Американската царевица поевтиня с общо 13 цента и 3 четвърти до 559,25 за бушел, т.е. 190,48 евро за тон. Същото се отнася и за януарските фючерси на царевицата в френската столица. Тя загуби общо 2 евро и половина до 241,50 за тон при продажби за двата дни в размер на 33 000 тона. С най-големи загуби се откроиха маслодайните култури. Отвъд океана цената на соята падна с 33 цента и половина до 1222,75 за бушел или 388,65 евро за тон. А рапицата, доскоро на стъпка от границата от 700 евро, вече се продава за 687,50, след като през двата дни поевтиня с 8 евро и 25 цента.